Здравейте, приятели! Пристигнахме тук на нашето място. Участниците. Здравейте! Отдава! Пристигнахме на нашето място, където за съжаление вали дъжд. Но ние отново сме тук сред тези снежни снежнини. И нищо не може да ни спре. Въпреки лошото време, днес ще участваме в парзалянето с шейни. Екипираме се, за да сме готови за приключението. Ето, така е. Ето го Валко. Валентин. Това е неговия YouTube канал. Той ви поздравява и ви казва здравейте. Очакват ни много снежни приключения, въпреки дъжда, който трябва да спре всеки момент. И снежните борове, които чакат мрачното време да се